Добър заварил. Как Много. си? Добре съм. Севги, къде е Севги, къде е? Ето ви го Севги. Аз съм тук, како те всички мене така играва, ще не показва защо. Какво те показват? Играева нещо. Какво игра на нашата ба? Пак трябва да играм на нашите. Това играващи. Играваш? Няма играващи ли? Изгряващи Не ли? играващи. Сега всеки на мене показва кой не е сам. Разбърваш ли? Не сам. Аз сама ли бях? Ти показваш с някой се подгряваш. Варата, играване, как? И че ме Само да ти кажа, Севги, аз на теб не ти изневерявам. Днеска, откак съм влезнала в лайфа, викам, аз с никой няма да правя битка, само с Севги ще правя. От тук нататък. Не изневерявам. Няма проблем. Наказваш ти? Наказващи, не сурата бак, наказванещи, качуй за наказванещи, сурат бембе аз, призрак. Ти какъв шитан си. Искам да се разсакате, защото той има 800 човека. 42. Не може да сме на 42. Топ 7. Ау! Кома? Викам на моите хора. Сега играваме наказванещи. Ашкам няма да играе на наказване, Корко. Не може да играем на наказание. Той е много силен. Как ще е силен, бе? Вие луди ли сте? Ние 2 лъва може да му фърлим на главата. 150 човека сте! 150 човека! Ашкам са на бармион. Битанем. Се не се виом. Сега ще трябва да дам турмъчи. Това що коншма с тим. Ти много си страшна момиче излезе, ма. Как ще съм страшна, момиче? Никога. Никога не съм страшна. Аз към тебе съм много добричка. Ще ти правя кускус. Всичко, което... Лапа да имеш, ще праваш. С юрта, сам сака. С юрта, сам сака. Старо. Ти много знаваш, вала, бе. Лапа да еме, вика, ще прави. Лапа да скевека. Преди, нали, съргана ме имаше, лапа да ме имаше. Съргана е, да, ти знаеш, това е за хемоглобина, ти без това си много бял. Желязото ти е ниско. Ама маче, пеката! Киме барда, нашкам, киме ли синирление? Синирление ти не бе. Киме синирление съм, битайнем, киме ли барда? До светла, ще се върна сега. Третия ята ще идвам от мердивените. Защо? Защо?